категория най-предпочитан видеоклип на дует. Номинации: Замълчи, Магапаса и Найден Лю. Само тази жена може снежна душа, любовта, любовта да ми върне. Искаш да се върна. Камелия и Сакис Кукус. Без душата ми е празна стая, зад заключена от теб врата. А ключа къде загубил си? Прости ми ти, Мариана и Виктория. Съм с теб да те обичам. Прости ми ти, че твоето име в молитвите изрича. Прости ми ти, че всичко свято в живота. Хей, малката, Мира и Милко Калайджиев. Тони Дачева и Найден Милков. Сляпа, грешни сме, това ни е съдбата. И ако си смен, смен бъди отвън земята. Жива рана, Слави Трифонов и Плочи. Естествено са двама. И двамата ще бъдат приятно изненадени, защото наградата за най-предпочитан видеоклип на дует ще връчи Диан Мачев, Дидо! Така, как мислите, кой ще спечели тая вечер? Сега ще видим. Категория най-предпочитан видеоклип на дует. Печели. Хей, малката, Мира и Милко Калайджиев! Тежи. Значи, на толкова много хора има да благодариме. Първо на нашите семейства и на нашите продуценти, без която подкрепа нямаше да успеем, оставям на другите да благодари Милко. Много е кофти да си на това место. Благодаря на телевизия Планета. Благодаря на вас, феновете. От моя и от Мира. От мен и от Мира искам да благодаря на всички вас, които ни класирахте. Ваша е тази награда. Както каза Мира, благодаря на продуцентите от Pioneer Music, на нашите семейства, на целия екип, на човека, който направи клипа, Румен Атанасов и на Стефан Статев.